пашата. Боже, къде се работаеш пак, майко ела? Жените мислиш си, че можеш да играеш, но има нещо, за което май не знаеш. За мене много слухове се носят, мила, но знам, че ти с мене също би сгрешила. Гола на пода и на стола, или в асансьора, и губиш с мен контрола. Хайде да видим как същия ли номер пак. Знам ти игричките пишеш на всичките. 50-60 на месец стигат ли ти? Може да са в крипто, евро, злато, паунди, долари. Нали това е бюджета да си с мен в кабриолета? Не една, 300 рози искаш да е букета. А ти си леко известна, искаш голямата сцена. Виж, не ставаш за мене, но ще те вземат в Ергена. И Ролекса ти менте, а Картието ресето. След 2 минути точно ще си гола на сепарето. И казваш: жените мислиш си, че можеш да играеш, но има нещо, за което май не знаеш. За мене много слухове се носят, мила, но знам, че ти с мене също би сгрешила. Гола на пода и на стола, или в асансьора, и губиш с мен контрола. Хайде да видим как същия ли номер пак. Знам ти игричките пишеш на всичките.